Една от водещите компании за бродировъчни машини и бродерия в национален мащаб, Виколина, изпраща изключително успешна година в своето развитие. Асеновградската фирма отчете сериозен ръст в доставките на бродировъчни машини, като същевременно работи проактивно по темата иновации, заедно с своите чуждестранни партньори. Благодарение на неуморните усилия и устойчивите взаимоотношения с международните си партньори, през 2025 година Виколина внедри редица допълнителни функционалности в предлаганите машини и успя значително да усъвършенства техния софтуер. От компанията, ръководена от семейство Мариан и Мариела Станковски, заявяват, че и през 2026 година ще продължат да инвестират в иновации, развитие и усъвършенстване, с амбицията Виколина да затвърди позицията си като лидер и двигател на модерната бродировъчна индустрия в България. Здравейте! За нас 2025 година бе много емоционална, имаше голям ръст на продажби и доставки, беше много динамична. Обиколихме, може би, по-голямата част на България. Срещнахме се с ателиета, големи бази, на които доставихме доста интересни машини, с които те да творят на воля българската традиция. Докоснахме хората по емоция, отношение и разбирателство най-вече. По този начин ние се стимулираме да се развиваме все повече и да обгръщаме цяла България и всички, които се занимават с бродерия. Нашата насока е да бъдем все по-добри по отношение, да бъдем все по-добри по качество, да бъдем все по-добри и по разбиране от към клиента, тъй като нашите клиенти разчитат на нас на 24/7 поддръжка. Ние се отзоваваме дори в 12, в 1 часа нощеска, тъй като, както казах, отношението и разбирателството е най-важно за нас. С нашите партньори от Китай постигнахме много междуконтинентални договори, сертификати и много допълнителни функции по машините, като AI функция за портретите, допълнителна електроника и механика по самата машина, повече килограми за по-голяма стабилност на моделите. Също така подобрихме структурата на базата и на главата, да бъде по-автоматизирана в самата работа. И като цяло това ни издига на първо място в България по продажби, тъй като хората ни харесват, иновативни сме. Очаквам през 2026 да имаме все повече доволни клиенти, все повече иновации и много скоро ще иновираме базата от към игли да бъде още по-голяма, с допълнителни електроники по нея за стабилизиране на бродерията. Имаме доста планове за 2026, но това зависи много и от ситуациите, в които ще се намираме в началото на годината и по средата. Но като цяло смятаме да се развиваме към по-голяма насока, да имаме по-голяма база, повече наличности на машините. Имаме един много търсен модел, който е хита за 2025 година. Това е Maxi QM двуглавата, която предизвика голям фурор в България. Имаме я в доста градове. Тя е стабилна с много добра работна площ, която позволява на една глава 40 по 50 и с пристъпване на главите метър на 40. Имаме много голяма стабилност в самата бродерия и предразполага за изработка на много големи количества бродерия за 24 часа. Софтуерът е пуснат през 2024 в началото, но иновациите по него започнаха в 2025, като се добавиха много инструменти, които подпомагат работата при дигитализиране. Добавихме и много нови настройки с колегите в Китай, като тази година, до края на годината, се очаква да бъде добавен и кростич, френски бот. Като цяло това са мотиви, които се изработват за българската фолклорна шевица, която се чертае по принцип по везбената азбука. В началото на лятото на 2024 имахме клиенти, които не можеха да се справят с самия софтуер на дисплея. Нашата компания пое голяма инициатива да преведе изцяло
самия дисплей на български език, като си партнирахме с нашите китайски партньори и голямата компания, с която те и ние имаме договори. За всички наши клиенти е много по-удобно да си работят на български език. А и какво по-хубаво от това, все пак сме в нашата Република България, трябва да бъде и на български език. Както и всички лепенки по машините, абсолютно всичко е на български език. Направихме нова иновация от началото на 2025 и това е да преведем цялата книга на български език, за да може всички наши клиенти да си помагат с тези 155 страници на български език. Здравейте! Освен, че сме вносители на машини за бродерия, ние искаме да улесним нашите клиенти и също добавихме вноса на консумативи към тях, за да може да предлагаме най-доброто качество за нашите клиенти. Съответно, преди да започнем да предлагаме даден вид конец, ние сме направили хиляди проби, за да можем да видим дали самия конец ще издържи на скоростта на машините, която е от 1200 оборота. Това е денонощен труд на проби, на промени. Съответно, се опитахме да бъдем максимално най-качествени с добра цена, за да може клиентите да работят с добри материали, но не и на прекалено висока цена. Стараем се да бъдем иновативни, поддържаме над 250 цвята от вискозните ни конци, имаме метализирани конци, неонови конци, също и вълнени. Съответно също предлагаме масла, калерки, совалки, кредички и всичко, което е нужно за консуматив за машините ни. Предлагаме подложки също, стараем се да даваме максимална информация на нашите клиенти на какъв материал, с каква подложка да се работи, на каква скорост също да работят, тъй като има материи, които са по-тънички, те изискват малко по-прецизна работа, малко по-бавен оборот. Съответно, ние сме насреща винаги, за да им помагаме и да откликваме на тяхните въпроси. Здравейте, по принцип съм шофьор на собственика и изпълнявам тази дейност. Не само това, когато сме на път, се стараем. Аз също се включвам в дейността, която той извършва, помагам. Това не е прищевка да си има собствено личен шофьор, но той е, както каза и той, е постоянно заед, дори 12 часа да му се обадят, той винаги е на линия. Минаваме цяла България, не всеки може да издържи на това. При нас всеки един клиент може да направи добавка, лазерно устройство, което след бродерия минава и изрязва по детайла. При нас може да се добави кординг глава, която отново да пришива гайтани, но с преплетени болове, както и няколко други функции, които са към самия модел. Може да се добави и паетно устройство, което пришива няколко модела паети. По настройка може да се добави карвинг нож, който първо изрязва дадения участък и след това бродира около него. Не само сме се насочили към машините и консумативите в България, а сме се и насочили към професионалната изработка на файлове за бродерия. Файловете за бродерия могат да бъдат всякакъв тип, могат да бъдат шивици, които се чертаят, както казах, по везбената азбука, могат да бъдат и луга, както коли, както и всякакви други модели на бродерия. Благодарим на цялата аудитория в България, която се занимава с бродерия и такива, които тепърва започват, предпочитат нас. Това е много за нас. Благодарим на всички вас, които сме в тази магическа среда, която е машинната бродерия и професионалните машини за бродерия. Благодарим!